Няма да казвам конкретни имена, за да може видеото да си върви. Не съм експерт по региона и няма да се правя на такъв, но нека бъде ясно. Човешките права не са въпрос на политическо удобство. Или важат за всички, или не важат за никого. Едната страна избива цивилни поради разтрупове. Държавата, спонсор на тази страна, избива собствените си граждани в протести. А ето какво казват министри от другата страна за собствените си действия. Международният правов ред трябва да се спазва от всички, без изключение. Аз съм финансист и кандидат за българския парламент. Приоритетите ми са ясни. Да предпазя нормалния българин от поскъпването, причинено от войните, и да не позволя на олигарси като Пеевски да ни въвличат във външни политики в услуга на собствените си интереси. Ако не знаеш за какво говоря, изгледай видеото ми за съвета за мир. И ако имаш въпроси към мен, остави ги в коментарите и може в следващото видео да ти отговоря.